по световната организация. Припомням, че българското правителство официално обяви, че номинацията на страната за генерален секретар на ОНЕ ще бъде Ирина Бокова. В края на бюлетина отново акцентите. Четирийсет служители на МВР са подали заявление за пенсиониране само за ден. Проектът на Министерството на финансите за орязване на заплати и отпуски на униформени ще изкарат 20 000 полицаи утре, предупредиха синдикатите на среща с финансовия министър Горанов и вице-премиера Бачварова. Въпросите остават за катастрофата на руския самолет в Египет, защото сателитни снимки от американски спътник не подкрепиха твърдението, че машината е била свалена от ракета. Правозащитни организации обвиниха властите в Гърция и в Европа за смъртта на бежанците в Егейско море. Още новини на нашия сайт bnr.bg, телефонът за слушатели 0717 144.